има ли според теб нюанси във войните? Има ли една война да е по-жестока от друга война? Не, всяка война си е сама за себе си, всяка война загиват хора, скатяват хора, изнасилват жени, умират малки деца. Разликата е само в мащабите. В нищо друго. Много е важно все пак да кажем и относно твоя опит на тази тема. Твоята книга "Още броя дните" и насочва вниманието на читателя именно към тази тема, но и ти си доста вдъхновен от отиването ти в Сараево преди 20 на години. Може да дадеш... Десетина? Да, 2015. 2015. Точно 10, да. Да, пак те състарих. Но кажи ми какво представлява това нещо от първо лице. Тук думата вдъхновена е неточна. Грозна, даже е грозна. Да, в случая... Извинявай. Няма нищо, ние си говорим съвсем спокойно. Просто се сетих как отидох там, защото аз отидох там с много арогантно самочувствие, че знам всичко за тяхната война. Аз съм университетски преподавател, знам фактологията по-добре от тях самите, предполагам, от голяма част от хората, и бях написал две трети от романа. Просто исках да отида, да усетя място, атмосферата и да си потвърда това, което съм написал по документи и това, което съм изчел. И още от първия разговор бях потресен и осъзнах, че нищо не знам. Абсолютно нищо. Аз знам факти, но за тия факти стоят човешки съдби, трагедия, безумно много страх. И само който е преживял войната, само той може да говори от първо лице за нея. Много често в интервюта ми казват: вие как сте разбрали тяхната болка, тяхната трагедия? Казвам: не съм я разбрал. Докоснах се. Може би най-силното докосване дори не беше в Сараево, макар че това беше първичната емоция, а беше после книгата Звания Джаферович, с който сме много добри приятели, и неговия разговор там беше вече спокоен, дълъг разговор, в който той си спомни неща, които беше забравил. Така че сблъсъка е брутален, когато говориш с хора преживели войната. Особено ти попита преди малко за нюанси. И аз ти казах, че няма нюанси, но ето тук има нюанс. Блокадата на Сараево е най-безумният и безсмислен акт на насилие в цялата човешка история. Защото няма значение дори за войната. Войната се води в Босна и Херцеговина, първо сърбите имат превес, после хърватите и бошняците. Тая блокада няма значение дори за войната. Да, и защо все пак се води, предполагам, все пак да се наклонят везните в нечия полза. Дори не знаеме кой е дал заповедта за блокадата, спрягат семената на Радко Младич и Радован Караджич, макар че те са пряко отговорни. Момчета демократи. Интересни казват Тръмп, Младич, поне съм ги изучавал много в подробности. Те още моята лекция, която е за разпадането на Югославия, тя е 3 часова, някой ден ще покана да дойдеш. С удоволствие. И в двата етапа, на двата хърватски и босненски, имам такава част сатрапите. Поне ти спомня думата сатрапи преди малко, и там разказвам за тях. И една голяма част от тях, като изключваме Желко Ражнятович Аркан, са супер интелигентни хора, много високо образовани, включително Радко Младич, Караджич и Войслав Шешел. За него говорят, че е най-големият интелектуалец на бившия Югославия. Това каза последния президент на Югославия, че това е най-големият интелектуалец през всяка жизнения му път. Същия този човек пише на Слободан Милошевич, когато е в Вуковар. Слободе прати нам салате, т.е. прати ни салата, месо имаме, ще колиме хървати. Така че и когато пишех Абсолвоте, там пък се зарових много дълбоко в нацизма, и също безкрайно интелигентни хора стават част от тази машинни система. Тия, които изпълняват пряко на терен, да, може да кажем, че са по-необразовани. Докато те слушам, се сещам за една прекрасна мисъл от руски автор. Беше, ще излъжа от кой обаче, който казваше, че геният и злодейството са несъвместими. Чувал ли си тази сентенция? Много е добра, но очевидно са съвместими, като слушам тези примери. Добре, според теб тези хора, които ти току-що изреди, това са хора с много високо IQ и осъзнаване и себеосъзнатост към света, нали така? Добре, как си го обясняваш това? Много е трудно да се даде обяснение. Нали? Аз говорих с хората, чел съм, гледал съм. Във всеки един човек живеят и демона, и ангела в общи линии, както и във всяко общество. И най-трудно е по време на война да овладееш демона в себе си, когато около те побиват, изнасилват, и то е масово. Е много лесно да се поведеш на тази първична реакция, първичен инстинкт в самия теб. Още повече лесно разпознаваш врага, който срещу теб извършва насилие спрямо твоята общност. Най-страшното, което осъзнах в Сараево, беше дори не за тези интелигентни, високоинтелигентни хора, които са част от машината на насилието, за нормално обикновения човек, който войната му го изкарва от сивото, скучно ежедневие, задръстано с проблеми и какви ли не други неща, и му дава алибито да прави каквото си иска. И за няколко месеца, година, той е буквално бог, макар че живота си може да се чувства като абсолютно нищожество.
Добре, къде можем да търсим тогава тези корени на това злодейство? И можем ли изобщо да ги разделим злодеите на злодеи по нации? Имайки предвид, че в момента изреждаме имена на няколко такива сърби, защо ние нямаме такива образци в новата ни история, а сърбите имат поне няколко? Със сигурност няма злодеи нации, зависи как бъде вкаран самия човек в обществото, какъв е контекста. Всеки един може да се превърне в злодей и убиец, всяка една нация може да извърви този път. Това го осъзнах пак покрай Абсолоте, когато многократно бях задал въпрос как така Германия го е допусна високо развита държава, високо носителка на такава култура. Всъщност може да се допусна навсякъде. Да, при тях има допълнителния фактор, че са изключително дисциплинирани и когато ги вкараш в коловоза, в един момент те го правят, защото просто така трябва да се прави. Има много такива хора от тази нацистка машина на смъртта. Дали сърбите са по-крайни от нас? Те са малко по-крайни шовинисти, според мен лично, но не са по-големи злодеи в никакъв случай. Ние имаме уникалния късмет, това наистина уникален късмет, да се запази този етно-религиозен мир в България от Втората световна война насам, въпреки провокации и въпреки възможности да се разпали някакъв такъв конфликт. Абсолютно съм съгласен. Като видиш наистина Западните Балкани, аз съм искрено благодарен, че да, може да съм в най-бедната страна в Европейския съюз, но факт, мирно ми е, спокойно ми е. Добре, понеже спомена, че наистина сърбите са по-шовинистично настроени от нас, това според теб на какво се отдава? Привидно, двата народа са сходни по територия, по бройка, по вероизповедание. И тук отговорът не може да бъде еднозначен. Може би трябва да търсим корените в тяхната етническа хомогенност, тъй като ние на нашето географско положение е такова, че българската нация, но дори българският етнос има много субстрати. Дори самото образуване на българският етнос имаме един номадски народ, българите, войствено настроен и един уседнал народ, славяните, който е сравнително по-миролюбив и земеделски, т.е. два коренно различни субстрата. И може би затова ние сме такъв странен микс от, не говорим, после има татари, имаме османския турци и много други, които минават тук и остават част от себе си в българския етнос и нация. Докато сърбите са по-хомогенни. Но дали това е обяснението? Е една трактовка моя. Те всъщност от какво се състоят сърбите? Те са славяни? Славяни. Просто славяни. Те са славяни, да. Нямат тази подправка от къде бяхме? Прабългарите от тюрко-алтайска и преди беше теорията. Това е една от хипотезите, че сме тюрко-алтайски происход от пределите на Иран. Сегашния Иран, разбира се, Персия. Да. Но и тук няма строга теория. Аз съм чул някои различни хипотези. Може би това е най-така разпространената хипотеза. Но наистина, поне, независимо какъв е происходът, те са номадски народ. Много интересно. Мисля, че точно с Тодор Чубанов го говорих. Това е историка. Той ми беше на гости наскоро. Коментирахме именно това, че създаването на българския народ преди толкова века назад е всъщност малко по-различно пропорционално, отколкото е било учено по време на комунизма. Тоест, славяните не са били толкова съществена част. Сега като бройка, Фук беше казал той, може би 50-50 ли да са с прабългарите, нещо такова. Вече забравих, Фук беше казал. Ти имаш ли познания в тази посока? Не. Това историците трябва да го говоря. Аз съм географ. Имам познание, разбира се, тъй като се интересувам от история. То ми е част от професията, макар че не съм професионален историк. Чел съм много такива тези, че по времето на социализма да засилиме връзката с братския съветски народ. Изтъкаха много повече славянския субстрат в образованието на българския етнос, докато последните хипотези, може би вече са теория, е, че са горе-долу поравно българите. И няма как толкова малката общност да даде и името на държавата, езика и така нататък. То наистина няма никаква логика това. Ако българите са такова 10%, ще се казва България заради българите. Субстрат, много хубава дума, между другото. Много ми харесва. Нова ми е пред. Ще се използва абсолютно. Добре, споменавайки това, че си географ. Коя според теб географска граница трябва да се премахне? Ако можеш и ти да премахнеш една географска граница, коя би била тя? Това е един прекрасен въпрос и ще ти кажа защо. Стана дума за моята възраст преди да започне предаването. Аз съм израснал част от детството в село Кулата на границата с Гърция, когато това беше вражеска западна държава и няма да забравя как ни обясняваха, че отсрещния хълм, който е на видимо разстояние от училището 500 метра, е вражеска територия, никога няма да стъпим на него. И от тогава развих крайна непоносимост към границите, ама крайна. Границите са едно от най-абсурдните неща, които могат да съществуват, така че бих премахнал всяка граница. Географски. Това е много глобалистично. Чак се стряскам. Аз съм глобалистично настроен. И в същото време, да продължа тази теза, наистина съм много глобалистично настроен
И смятам, че свят, в който може да пътуваме, както пътуваме сега, да учим където искаме да работим, където искаме да опознаем различни култури и етноси, е най-благодатното време от цялата човешка история. И в същото време, колкото по-глобален става света, толкова повече човек има нужда от корените си. Както при нас да си отида в село кулата. Защото в един глобален свят е много лесно да си изгубиш, да станеш просто напрашен, която тебе е вятър. И това още повече да си има нужда от тази принадлежност към България, към рода, към родното място. Факт. Добре, и все пак да видим и контрапункта при едно състояние, в което наистина целият свят е без граници. Това не застрашава ли сигурността на уредени общества, каквито са, например, тези от европейските държави и общности? Хипотези от тук нататък може да правим много. Разбира се, ние така не вървим към свят без граници. Харесва ли и ни харесва, глобализацията не може да бъде върната назад, ако няма глобален катаклизъм и конфликт, както беше примерно пандемията или глобална война, не дай си Боже. Много често съм спорил по тази тема, имам такава лекция, т.е. даже не е и лекция. Тя ми е публична презентация за глобализация и мултикултурализъм. С фондация Фридрих Еверт водим ни обучение, често изнасям там. И един от контрапункт на контрапункта, примерно големия вой рев, че Европа става мултикултурна заради бежанските вълни, падащите граници и така нататък. Около си беше Европа, държавите нации, затворените граници. Но тези държави нации, затворените граници са от 19 век. Те са едновременно, състоянието не може да бъде вечно. Нищо не е вечно. Няма как да бъде вечно. Първо. И второ, давам примера какви са били по своето всъщност Римската империя, наследилата е Свещена Римска империя, Османската империя и изцяло мултикултурни. Там давам само говоримите езици на един слайд и до тук стигаме. Така че, първо, всяко нещо под някаква форма повтаря нещо от миналото, но разбира се, в съвсем нов вид. И второ, нищо не може да бъде вечно. Така че да, Европа, така каквато беше през последните няколко века, с високото ниво на развитие, благосостояние, култура, образование, така Европа, която харесвам. Аз съм голям еврофил, харесваме с тази ренесансово-просвещенски вид, няма вече да я бъде. Но тя няма и как да бъде. И пак, аз много се разприказах, Европа става така благодарение на безжалостното, безкруполно, жестоко разграбване на ресурсите на колониите. Факт, да. Ама ти си в подкаст, не забравяй, това не е интервю, ще си говориш колко си искаш. Моля се, хич не му дава и пауза. Говори си на воля. Добре, има обаче една прослойка в нашето общество, което все пак се страхува от едни такива отворени граници. Аз имам чувството, че дори някои хора все още не осъзнават каква привилегия и каква възможност е това ние да членуваме в шенгенското пространство. Какво е твоето обяснение? Защо е този страх към отворената граница? Разбира се, той е съвкупен с този страх от новото, от промяната, от различното, но може би има и нещо друго. Не, това е първичният страх на хората от всичко ново. Това е било в цялата човешка история. Хората се плашат от новите неща. Особено, тук няма да слагам някакви етикети, но хората, които по-малко са пътували, повече са затворени в своята си общност, изпитват много голям страх от това, че ще дойде някой, който е различен, че той ще наруши баланса, живота, който си водил до тук. И още малко продължа на твоята мисъл. Забелязал съм в своя живот, че хората, дори да не харесат статуквото, в което се намират и да го плюят на маса под маса и така нататък, много повече ги плаши промяната, отколкото познатото неудобно статукво, защото с него вече са свикнали. Да. Много добро наблюдение е това и аз го забелязвам и го наблюдавам и ми е в същото време голям парадокс това нещо. И се опитвам да го разбера как пък може наистина хората да разсъждават по този, дори мога да го нарека закостенял начин и малко като кон с капаци, да не искаш да приемеш, че може да бъде и по-добре от това, което ти е в момента. Така устроен човек и пак се връщаме на това. Колкото повече пътуваш, колкото повече опознаваш света, ти се разширява твоя светоглед. И това променя начинът ти на мислене. Колкото повече си затворен, толкова повече се капсулираш. Сега ще хвърля в една друга бездна, имайки преди, че ти си географ, демограф, така че 100% имаш сериозно наблюдение относно етно-религиозни, етнически, религиозни конфликти и прочие. Преподаваме етно-религиозни конфликти. Как го нацелим? Много съм добър. Освен демография. Да. Кои са те в Европа? Има ли опасност, истинска опасност от такива конфликти на нашия континент? Има опасност и най-голямата опасност идва от Западните Балкани.
Една територия като Босна и Херцеговина е с много незараснали рани. Още когато бях 2015 и ги питах защо бе хора, толкова години живяхте добре в бивша Югославия. Всички са пълни с югоносталгия, и бошняци, и сърби, и харвати, особено моето поколение, поколението над мен, че дори и млади хора, които не го помнят като тебе, и те югоносталгия и се изклаха по толкова жесток начин. Обяснението е, че всеки в миналото е клал, имат какво да си връщат едни на други. Тук мога да изреждам фактуето, но няма смисъл. Ти ми зададе конкретен въпрос, така че Босна и Херцеговина е място, което е най-голямата опасност от нов такъв етнически религиозен конфликт. Другото място е така наречената република Северна Македония, с все повече увеличаващи се албански етнос. Те си създават измислен враг България, но те имат много сериозен вътрешен проблем, тъй като албански етнос скоро ще бъде 50% от цялото население. И какво да правят албанците в една държава, която не е тяхна държава? Те си албанци по етнически произход. Те си я вземат. Тя е, бягайки от всякаква национализъм, крайно, защото аз съм много далече от това нещо, разбира се. Тя е нова държава, изкуствено създадена. Нали? Това, да не влизаме в подробности, така че това е другото място. Косово е третото такова място на Балканите, което е все още неразрешен въпрос. Има вече и други места, където тлеят напрежения етнически и религиозни. Между Италия и Австрия за областта Тирол, разбира се, баските в Испания, каталунците в Испания, шотландците в Великобритания и други места, но тук, за да затвориме на отговор на този въпрос, голямия проблем идва от ще да изпълня циничен израз, няма да го използвам, границите. Границите, както казва Слободан Милошевич, винаги определят силните на деня. Който печели война, загрява колкото може, загрява чужда етническа територия, с която после винаги има проблем. Добре, факт е, че албанците в момента се стремят към една велика Албания. Това им е в доктрината, поне доколкото съм запознат. Ако могат да обединят всички земи, които са в днешна Северна Македония, Косово и така нататък, ако в крайна сметка наистина албанците станат 51% от населението на Република Северна Македония, нямат ли те наистина логичното право да искат или повече права, или някакво отцепване на територия и така нататък, без непременно да има пушки, пистолети и прочие? Тук няма логика, тук има момент на картина на геополитическата ситуация. Ако има такава възможност, ще го поискат, т.е. към кой да ги подкрепи и ако това може да стане без военен конфликт. По-голямата опасност е Босна за военен конфликт в интерес на истината, по-малко създирам опасност Албания да стигне до такова нещо. Иначе с това Велика Албания, в един от слайдовете на тази лекция за разпадането на Югославия, казвам, че един от големите проблеми на Балканите е, че всички са много велики. Тук има термин Велика Сърбия, Велика Хърватия, Велика България, Велика Албания и най-великите Македония, разбира се. Да, там величието просто не мога да го побереш в съзнанието, колко са велики. И всеки избира момент от историята, в който е бил неговия златен век и го определя, че това е неговата велика държава. Като при трите морета, нали? При трите морета. На три морета. А то е станало с заграбване на чужди територии. Ние сме златен век тогава заради културата, а не заради това, че сме заграбили чужди територии, според мен. Един от последните ми епизоди с Александър Стоянов, той историка, припомни именно това, на три морета само 32 години. От 1300. Да. То е смехотворно просто. Да, това е. Разглеждаме сега албанците, сърбите. Казваш според теб, че конфликтите в Босна са по-къкрещи, по-опасни. Значи ли това, че сърбите са малко по-радикализирани от албанците? Трудно е да се прекара такава граница. Аз казах, малко по-крайни шовинисти ми изглеждат сърбите и харватите спрямо българите. Албанците също до някаква степен, но те имат много специфична история, много странна и тя е форматирала техната етнопсихология по различен начин. Но сърбите в момента текат едни процеси в Сърбия, които много малко гласно се дава в България, за съжаление. Тези протести срещу Вучич, срещу корупцията и въобще за техния генези се знае много малко. Дали това не е знак? Аз бях писал една статия наскоро за едно списание в Брюксел миналата година. Дали може да се извърши революция в съвременния свят, когато имаме технологиите, интернет и така нататък. Заключението ми беше, че революция като тези правени през 18, 19 дори 20 век вече е невъзможно. Но дали сърбите не върват такава посока? Много интересни генези са на тези протести срещу Вучич, цялата клика около него. Сега точно преди да при те пък прочетох как в Непал Джензи поколението презема властта и то по кървав начин. Премиер е изчезнал, парламентът опожарен и това е за което беше бунта на Джензи поколението. И дали наистина няма да ни изненада това Джензи поколение и да извърши такъв тип протести в Сърбия, е безкрайно интересно тази гледна точка в момента. Изключително. Аз имам учител от Сърбия, с който си водя разговори в една платформа
И той ми разправя от първо лице какво се случва там. Не знам дали си чул, всъщност Вучич това лято е започнал да раздава купони за пътуване на младите хора. Не, това не го знае. Да, т.е. можеш срещу там, какво ми каза той, 150-200 евро да се възползваш да отидеш на почивка някъде. Само и само да не си в Белград, на площада. Можеш ли да си представиш това каква вопиюща наглост е? Всеки един диктатор в един момент почва да прави такива неща, да се задържи на власт. Безспорно. Това е много Той ме занимава. купува си спокойствието. Какъв ще е изхода според теб в Сърбия? Нямам представа. Наистина много малко се знае за Гинея и аз пък нямам така близки приятели в Сърбия, конкретно имам в Харватия, в Босна и Херцеговина, така че нямам много от първолице информация. Следа чуждите медии как го отразяват. За сега е може би 50-50 дали Вучич кликата около него ще успее да се задържи. Без то зависи какъв ще бъде външния геополитически отглас на това нещо. Под някаква форма все пак Вучич е руски играч в Европа, но сърбите вече това са почти 2 години не спират. И може и да успеят. И това ще бъде прецедент. Революция през 21 век, която да успява. Но ако се случи такова нещо, то силно ще дойде от Балканите. То е интересно, че наистина мненията тук са супер поляризирани точно за тази страна и за тези протести. Тоест, едните казват 100% Вучич ще си остане, защото е диктатор, другите казват не, протестите ще успеят. Аз лично не виждам как може да се свали диктатор, освен силно. Ето, в момента е силно. Те са по улиците толкова хиляди хора и тук е поляризирано мнението и от друга гледна точка, нали, от това, че това е естествен, спонтанен процес на сърбите и най-джензи поколението срещу безумието на една корупционна клика и другото, че това са платени от западните сили хора, нещо подобно на Майдана в Украйна, за да свалят една легитимна и демократично избрана власт, защото все пак тя е дошла с демократични избори. И все пак сръбското общество е доста по-благосклонно настроено не към Европейския съюз, а по-скоро към Русия и Китай. Това показват поне последните изчисления, проучвания и прочие. Не виждаш ли в това някакъв парадокс? Няма парадокс. В България имаме изключително много русофили, които си мечтаят за Русия. Не говоря въобще тези в парламента, говоря за хората. Да, но частта в Сърбия е доминиращата, докато тук все пак... Сигурен ли си? Абсолютно. Добре, защото аз това не го знам в проценти. Да. Затова разсъждавам на глас в момента. В крайна сметка тези хора за какво се борят? Дали се борят наистина за принадлежност към цивилизация, към свобода, върховенство на закона, право на глас, ценността на човешкия живот? Или просто искат да заменят един диктатор с друг? Не знам. Тези, които са по площадите и улиците, със сигурност имат проевропейско нагласа и мечтаят, искат Сърбия да бъде част от европейското семейство. Тимо Обора ще каже, че в проценти сърбите повече са за Русия и Украйна, т.е. склонят към Русия и Украйна. Възможно, може това да е... не Украйна, Китай, естествено. Русия и Китай. Може би това пак е поколенчески някакъв ефект, нали? Предполагам, че младите поколения не са на това мнение. Но няма представа, не съм запознат подробности. А там най-вероятно югоносталгията ще бъде най-силна, имайки предвид, че Белград е била столицата на държавата Югославия. В цяла бивша Югославия югоносталгията е много силна. Сега бях май месец за първи път в Черна гора. Една панерна книга ми бяха поканили нашия посланник Стефан Димитров и пътуваме от Подгорица за едно от тяхните пристанища, което не пристанища, такива морски курорти. Това просто ми изкочи името от главата. И шофьора на Стефан Димитров на посланник, който е черногорец, през цялото време беше надул, защото аз качих неговата, когато трябваше да пътувам, само двамата, и той като няма посланник, че посланник слуша джаз, като сме в колата, а той като съм аз си надул старите югославски песни и аз го питах, той каза, нямаше по-хубаво от Югославия, това беше най-безумното нещо да се разпадне Югославия. Насякъде бивша Югославия е така, но пак се връщам от феномена. Младите хора. Той беше моя възраст. Нали? Той детето е минал в Югославия, така че го помня. Питах го за сина му, който е по-млад и от тебе. Той бе, и Бранко, и той, нали, си иска Югославия. Всички си искаме Югославия. Той не е живял в Югославия, но... Не е живял. Както има един феномен, дали си го забелява, аз гледам по моите студенти, при тях не е носталгия, а при тях е една много силна симпатия към периода на социализма. Точно това ще я ти кажа.
И аз започнах вече да си говоря с тях в някои от моите лекции и обсъждаме, дискутираме. И при тях идва от разкази най-вече на баби и дядовци и образа, който тема за социализма е толкова идеализиран. Той е нормално млад човек да има такива идеали, да е по-наивен, но чак ме разбива тази наивност, колко всичко е било перфектно, прекрасно, че сме били равни, спокойно сме живяли, почивали сме си на морето и така нататък, което е факт. Разбира се, аз бях дете. Но когато започна да ни казвам обратната страна на социализма, са шокирани. Да. И докато сме на последно място по медийна грамотност на Стария континент, подобни парадокси ще продължават. То е неизбежно, когато един човек, независимо млад или стар, не може да разчита тези или поведения на хора по медии, интернет продукти и прочее и се доверява прекалено насляпо на техните послания. Разбира се, това ще бъде така. Още по-малко и ти знаеш, че живеем във време, в което внушенията и емоционалността на един говорител са много по-важни от фактите. Тоест, ти трябва просто да си добър перформер, за да може да повлечеш аудитория след себе си. И когато си един такъв перформер и имаш послания, които съвпадат с една соцносталгия, ето ти го и резултата на лице. Аз вярвам, че твоите студенти са едни от читавите студенти в държавата ни. Определено те са много интелигентни хора, млади, и аз обожавам да работя с тях и това не сваля тяхната ниво на интелигентност. Просто като всеки млад човек, като всички млади хора, са малко по-наивни и приемат, особено като дойде от толкова близо човек като баба, дядо, приемат едно към едно. А и някакси сегашните поколения, които имат много предимства, аз много ги харесвам, имат и своите недостатъци, разбира се. Те са адски нетърпеливи, защото трябва да става бързо и наведнага и така да седнат да се зачитат, да влезат повече подробности. Казва бабата и дядото и те вече го приемат за факт. Още повече на фона на ситуацията, която е в момента в България. Безспорно, да. А можем ли да сравним тогава югоносталгията в Западните Балкани и соцносталгията в България? Коя е по-силна? Абсолютно не. Югоносталгията е толкова силна, че направо Изваня Джеферович, като говориме, той толкова беше хубава тая Югославия. Ама и той? И той. Стига, да. Сега, тук парадокс е, Югославия беше изключително странна държава в този период от време, защото тя съчетаваше, може би, и най-добрите неща на двете системи, на социализма и на западния свят. Те си пътуваха свободно, работеха извън Югославия, имаха западни стоки, имаха западни и медии, западна култура, влизаше при тях. С две думи по-добре от България. Със сигурност е било много по-добре от България тогава, но там е изключително силно. И сега, да разбира се, другия фактор, пък че се разпаднаха с тази кръва война и за тях се остава ония мирен, спокоен, хубав период, където са живяли заедно, отивали се на море словенци, хървати, сърби, македонци, пяли се заедно, радвали се на победите на плавите в футболните мачове и така нататък. И след това войната някакси слага едно такова петно и затова остава носталгията към светлия период. Да, дори Джаферович, който е от Хърватска, има такива намерения, въжделения и мнения, когато Хърватска е в пъти по-богата от останалата част от Западните Балкани. Той Ваня е с еманация на тяла бивша Югославия, тъй като в неговото семейство имат бошняци мюсюлмани, то фамилията му е такава, хървати, сърби, така че има от всичките части на Югославия. Той е точно еманация на бивша Югославия, Ваня. А какъв е случаят всъщност с бошняците и с албанците? Поглеждайки Стария континент, ние виждаме едно християнско вероизповедание. Как така пък точно в този регион има и мюсюлманско такова? Откъде пробиват, така да се каже? Пълните епизоди на поредицата едно на едно гледайте на канала Чефо Подкаст. Подкрепете продукцията в Revolut, PayPal, Patreon и с YouTube бутона Thanks. За позициониране в нея пишете на cheforoma@gmail.com. Стремим се към смисъл. Благодаря.